от второто ми посещение, от най-известните забележителности в него. А пък за това какво има в археологическия парк, нали имате също едно копие. Ето го тук, този толус на Арсеноя. Естествено, имало някакъв ход към някакво подземие, който още в първите векове или най-късно по времето на император Юстиниан е бил зазидан, за да не любопитства никой да не възпроизвежда мистериите. Това е едно от най-красивите неща намерени. Било е разпространено и е украсявало голяма част от колоните в така наречената стоа. Една хубава коринтска украса. Ето я пак Нике. Ето това също, поне според мен, показва наистина колко голямо е родството с тракийските храмове, които имаме и в България, защото този фриз от танцуващи момичета, които са 12, нали, знаем, че при нас го има и в Старосел. И може би и в Перперикон, обаче не сме били на Перперикон. Във всеки случай Херодот каза на място изрично, че в Родопите не съществува храм, светилище, прорицалище, където казва, прорицава питие по съвсем същото нещо, което прорицава и в Делфи. И сега, разбира се, някой се колебава да има предвид това, което беше открито в Перперикон или може би не, но Херодот е напълно уверен, че в Родопите има светилище напълно подобно на това в Делфи. Да, и където го има този фриз, винаги момичетата са 12. Ето тук е копия от една ваза, не се вижда добре. И пак тракийското светилище, нали, всъщност това е място, което са били посвещавани, тези, които са били до втората степен на мистерията епоптея. Карта на това какво има в светилището. Наистина страшно много останки, разпръснати на една много голяма площа, от хубава гора. Музея е сравнително малък, защото както, нали, на много места се е случило, ето, например, когато са почнали разкопките в Пергамон, те са били отнесени в Берлин, от днешния Пергамон музей. В Ефес, когато са започнали разкопките, те са били отнесени в Кунсхисторише музей, музеум в Виена, друга част от тях са прибрани в музея в Селджук. Ето тук, това, което е намерено, най-ценното, разбира се, е било отнесено първо още през 1863 година в Лувъра, после има няколко големи експедиции, разкопки, правени от австрийци, и напоследък там копаят и учени от Нью-Йоркския университет. Ето го този известен коринтски капител с големите флорални мотиви, пак Ники, пак снимка. Ето тук едно място, където се хранихме, улички, котенца, много котенца, нали, тези котенца се пазили островите от болести, залез. Остатъци от тази малка генуезска крепост, която е съществувала, около един век е имало тук и генуезци, малко бараклище на свети пророк Илия. Така всъщност, така се връщаме назад и това е разказ по картинки. Да, много е хубаво, когато има снимки, то е оригинално. Човек сам ги е правил и може да разкаже. Сега, благодарение на това, че ние погледнахме с холите на колони и ги разпечатахме, аз ще добавя, ами той се струва и не е лошо, ще добавя просто един превод на по-важните неща от колони, защото да си много. Но това е основен източник за самотряк и по-точно за историята и за митологията. Но така че чета, както го виждам, това се сходи към момента в Арконавтика,
в който аргонавтите минават през този остров и ето тук пише обяснение към мястото към острова на Електра. И Схолиаст се обяснява. Като пише, като казва към Заполония, като казва към острова на Електра, има предвид само Траки. Защото там е живяла Електра, мисля, че може да гледате текста, не той е предвид. Защото там е живяла Електра, дъщеря на Атлас, и от местните хора е била наречена Стратегис, за която говори Хеланик. За която Хеланик казва, че се е казвала Електрион. Тя, тази Електра или Електрион, нарешна още Стратегис, тя е родила три деца. Най-напред Дарда, който се установил в последствие в Троя. А за него пък местните казват, че си бил казван и Поляр. Също така е Етион, когато наричат също и Ясион, и за когото казват, че бил поразен от мълния, когато е оскърнявал статуя. А пък трета дъщеря на Електра била Хармония, известна персонаж Хармония, която взела за жена Када. По името на майката на Хармония, значи на Електра, са били наречени електрийските врати в Тива, за което говори Хелани в първа книга от Троянските събития и Думене в първа книга също от Троянските събития. Тук има друг източник, според който синове на Зевс и Електра или Ясион и Дърна били синове на Зевс и Електра. Значи това е коментар към едно място, после коментар към друго място. Обяснява пак текста на Аполония и казва: става дума за посещенията, които са се водили в Самотраки и в които някой, ако се посвети, той ще се спаси в морски бури. Това е интересно. Става просто да бъдеш посветен, както се казва, за да имаш друга съдба след смъртта. Ние има и друго има, ще се спасяваш от морските бури. И казват, че Одисей бил посветен в Самотраки. Казват, тук има едно обяснение за един детайл, много любопитен детайл, точно за нещата от мистерите, казват, че посветените си слагали около корема ленти, които били с порфирен цвят. И казват, че Агамемнон, който също бил посветен на Самотраки, обаче бил в голям смут по време на случките около Троя, неуредците около Троя, на гърците около Троя, изгубил тази лента, която му дава на Самотраки. Така, по-нататък. Трето място. В Самотраки се посвещават в мистериите на кабилите, както казвам, на Сети. И ето и имената. Четири по брой. Аксия, Аксиокерс, Аксиокерсус, Касмирус. И тъй Аксиерус трябва да е Деметра, Аксиокерс е Персефона, Аксиокерсус Халес и този Касмирус, който е прибавен към тях, трябва да е Хермес, както преди Дионисодор. Наричат се кабири. Тези общества. Иначе, нали, аналогично на гръцките, както виждаме според Схолиаста. Тези божества се наричат кабири от кабирските планини, които са в Фригия. Така били нарекли, след като те се преместили на това място. Други пък казват, че кабирите са два. А именно, първият от тях всъщност бил Зевс, а вторият по-младият Дионис.
напред, самотраки най-напред се наричала Левкосия, както твърди Аристотел в самотракийската държавна уредба. Значи ето едно местенце, което пак не напомня, че Аристотел написал малко исторически текст. Как твърди Аристотел в самотракийската държавна уредба. А пък след това, след като се казва Левкосия, била наречена Самос от Саос, който бил син на Хермес и Рена, с прибавяне на Ма, че станал Самос. А пък след като тракийците се заселили на нея, била наречена Самотраки. Това са места, според мен, най-големи и особено ценни. И сега от това, което по-нататък може само да се отбележи, място, където се споменава от Холиаста за Омир. Между другото казва Имбрус, е срещу Тракия. Омир, тук се вижда в 24-та песен, казал на Самос, на Имбрус и на Лембус. И добавя Холиаста, Самотраки, тук от Омир беше наречен Самос. Да, а само добавя